наистина измъчена победа, но за това е много сладка. Показахме характер. Благодаря на Гот, но той беше стар за пореден път. Друго няма. Този картон, втори жълт и следователно червен картон на Борис Галчев. ЦСКА в 29-та минута остава с човек по-малко на терена. Тони Силва, не бе готов Тони Силва за това подаване, но пък грешка сега на Станислав Ангелов. Ангелов тук фаулира. Туспа за ЦСКА, Тони Силва спечели Туспа, а това трябва да бъде и втори жълт картон за Станислав Ангелов. Невероятно развитие на матча, дами и господа, как всичко се обърна само за минута. Сигнал на рефера, Емил Гаргоров и ЦСКА повежда на Левски с 1-0. Полза на Левски и може би последна възможност за сините. Центриране в наказателното поле, може би най-ниския на терена. Гаргоров игра с глава и това е последният съдийски сигнал на главния арбитър Георги Кабаков. ЦСКА победи Левски с 1-0 в супер дербито на българския футбол. Единственият гол вкара Емил Гаргоров.